Вчера ти споделих какви 3 неща трябва да направиш, ако попаднеш в пътно-транспортно происшествие. А сега ще ти дам основанията да го направиш, защото само така ще можеш да запомниш нещата и да си спокоен в труден момент. Казах ти, че първото нещо, особено при леките пътно-транспортни происшествия, е да си извадиш телефона, да заснемеш регистрационния номер и щетите по другия автомобил. Защо? Защото това е доказателство за происшествието и това ти гарантира интересите. Това те поставя в много по-изгодна ситуация. В отделно видео ще ти споделя от какви ситуации сме се измъквали само защото сме имали снимките. Второто, а може да се окаже и първото най-важно нещо, е да провериш дали всички сте здрави. Това зависи от сериозността на происшествието. И това определя, като се обадиш на 112, ще викаш линейка, патрулка и така нататък. И третото най-важно нещо е да се обадиш на телефон 112. И тук искам да ти кажа, дори при най-леки пътно-транспортни происшествия, звъни на 112.